Здравейте отново, вие сте с Твоя ден. Точно след два дни, на 28 май в Турция, ще се проведе решаващият втори тур на президентските избори. Противно на очакванията, лидерът на опозицията Кемал Кылычдароглу не спечели повече гласове преди две седмици. Сега цяла Турция очаква с напрежение резултатите от вота в неделя, а там е Михайла Карабельова. Здравей, Евгений. За първи път в своята политическа история Турция ще избира президент на втори тур. За първи път и в своята 21 годишна политическа кариера Ердоган не успя да спечели изборите от първия път. Какво се очаква да се случи в неделя? Социологията към момента показва, че ще е изключително трудно за Кемал Кылычдароглу да обърне резултата. Цифрите сочат, че Ердоган ще получи 52,7% от подкрепата на гласоподавателите, а 47,1% ще отидат за Кылычдароглу. Ключово ще бъде избирателната активност. Очакванията са този път тя да е по-малка. Обяснението за това е, че все пак на 14 май турските граждани имаха избори 2-1, т.е. можеха да гласуват освен за президента, така и за парламент. Не по-малко важна роля ще изиграят гласоподавателите на третия кандидат, Синан Оган, който получи малко над 5% подкрепа на първия тур. Самият той преди няколко дни публично обяви, че ще подкрепи Ердоган. Не е ясно обаче дали хората, които са гласували за него този път, въобще ще отидат до урните, защото според анализаторите това са така наречената група от обществото, които са протестен вот или хора, които са разочаровани под една или друга форма, както от Ердоган, така и от Кылычдароглу. Иначе в последните 10 дни в Турция кампанията е изключително ожесточена. Ердоган на няколко пъти призова своите симпатизанти да не се успокояват от резултатите, а напротив, да се мобилизират и да отидат да гласуват. Рязък завой в кампанията си пък прави опозиционния кандидат Кылычдароглу. В последните 5 дни се наблюдава, че той избира да замени дипломатичния тон, на който разчиташе през последните няколко месеца, с доста по-остри националистически послания. И този път е много трудно да се прогнозира какъв ще бъде крайният изход от тези избори, но едно е ясно, в неделя, почти около час след края на изборния ден, т.е. някъде към 18:30, резултатите от изборите вече ще са ясни, така че в неделя вечерта Турция ще е наясно кой ще е новият президент. Ние оставаме тук, за да проследим изходът от тази битка. Михайла Карабельова, благодаря ти. Защо в България трябва да следим наистина внимателно случващото се в Турция? Сега при мен е Мариан Карагьозов от Института по балканистика към БАН. Здравейте! Здравейте! Според вас, дали тези резултати показват, че ерата на Доган в Турция ще продължи? Да. Въпреки, че имаше известен отлив на подкрепа от около 45% партията на справедливостта и развитието на президент Ердоган на тези избори получи около 35%. Въпреки този известен отлив на подкрепа, в коалиция с своите коалиционни партньори от партията на националистическото действие, която също получи около 10% от гласовете, двете формации имат 45% подкрепа и благодарение на преразпределението на гласовете се радват на абсолютно мнозинство в турския меджлис. Така че те вече са си осигурили над 320 гласа от 600, което ще им позволи да се радват на законодателен комфорт. Даже, президента... всъщност, ако се случи обратното, Кылычдароглу да победи, тогава ще има още по-сложна ситуация в Турция. Президент и парламент, които да са в непрекъсната война. Представям се за тази голяма държава, това какво би било? Това в политологията се нарича съжителство, когато президент и парламента са от различен цвят, но това е малко вероятно да се... Ние съжителстваме така доста да ги бъди. Историята познава много случаи. Да. Но президент Ердоган е така лидер в първо в резултата на първия тур, второ психологически на негова страна е това, че те вече разполагат с мнозинство в меджлиса и той може да проведе това послание, че всъщност Турция се нуждае от стабилност, че единствено синхрон между парламента и президента ще гарантира стабилност. Освен това, той завърши много-много близо до финиша на първия тур, така че практически му трябват няколко стотин хиляди гласа. Толкова му оставаше, за да може за още от първи тур да стане... Да, да бъде избран.
И все пак, само 2 милиона и 300 хиляди избиратели е разликата между... Това не знам малко ли е, много ли е, но когато на втори тур вече битката е между двама души, може да се окаже, че има шанс Кълъчдарого, нали така? Или? Както посочи и пратеника на Нова Нюс, Михайла, да. Михайла, да. Има два всъщност фактора, които са много важни. Едните са негласувалите на първи тур избиратели, а втория фактор, за който тя говореше в репортажа си, е националистическия вод групиран, протестния вод групиран около Синануан. Вота на Оган се разделя, някои хора вероятно няма да отидат да гласуват на втори тур. Една по-малка част вероятно ще отидат да подкрепят Кълъчдарого, една част ще отидат да подкрепят Ердоган. Всъщност, интересно е да кажем, че господин Оан, той не е председател на някоя партия. Той беше издигнат от една коалиция от няколко малки националистически партии, в които най-голямата е така наречената партия на победата. Лидера на партията на победата пък декларира подкрепа за Кълъчдарого, докато самия Оган в лично качество декларира подкрепа за Ердоган. Това породи така спекулации за разцепление на този вот, но все пак 5% с които президент Ердоган лидира на първия тур, вероятно ще се окажат решаващи. Аз си помислив, Ердоган е човек, който успя да преодолее, нали, опит за преврат в държавата си, след което много хора влязоха в затвора само за изразени несъгласия, публични с управлението, журналисти, писатели и така нататък. Щеше да е много странно този човек да бъде победен на едни демократични избори. Не мислите ли? В Турция има дълга традиция на демократични избори. В Турция хората... Разбирането за демокрация, разбира се, не е перфектно. Има такъв силен мажоритарен уклон, щом сме спечелили. Помним начина, да, по който бяха смазвани протестите на площада. Да, аз говоря още от 50-те години насам. Това е една традиция. Но все пак турците са силно привързани към правото си на глас. Това е едно много важно тяхно завоевание. На всеки 4 години те имат право веднъж поне да бъдат чути, така че това също е един от факторите, които обясняват много високата избирателна активност. И между другото, ако трябва да се върнем към настоящата ситуация, не е много ясно дали тези националистически риторични залитания на господин Кълъчдарого няма пък да отблъснат кюрдския електорат, който го подкрепи на първия тур. Така че, все пак го подкрепят кюрдите. Все пак го подкрепят на партийно ниво, но А става просто електората, какво електората ще направи? Да, разбрах ви. Добре, този разговор до тук е така, нали, любопитен какво се случва по света. Нас как ни интересува това нещо, защото, например, Бойко Борисов, когато беше министър-председател, наричаше Ердоган свой приятел. Дост. Сега, кое е по-добре за България? Кой изход от изборите в Турция е по-приемливия за нас? По-подходящия? Аз не бих искал да се намесвам във вътрешните работи на една съседна държава. Приемливия, най-добрият избор за Турция е този, който ще направят турските граждани. При всички положения обаче България е заинтересована и в двата изхода, да развива добросъседски, търговски, икономически, всякакви други отношения, каквито и до момента се развиват с Турция. Дали би имало промяна? Казвате, нали, заиграването с националистическия вот там. Това дали би имало промяна в отношенията с нашата държава? Националистическия вод в Турция виждаме в момента след резултатите от изборите на 14 май, всъщност е разпределен практически сред всички партии. Има националисти, които са в коалиция с Народно-републиканската, светска опозиционна партия, има националисти, които са в коалиция с партията на справедливостта и развитието на президент Ердоган, т.е. в управляващата коалиция. Има трета група националисти, които са протестен вод. Така че национализма е широко разпространен в Турция. И то е... Върви към мигрантската тема. Колко са мигрантите там? Около 4 милиона сирийци. Турция в предишните години имаше доста либерална визова политика, която беше преразгледана спрямо африканските страни. Много хора можеха благодарение на развитите комуникации, тъй като
турските авиолинии летят до почти всички точки в Африка. Имаше доста хора от Африка, които пристигаха в Турция. Турция преразгледа тази си либерална визова политика и в момента за гражданите от африканския континент не е толкова лесно да влязат на нейната територия. 4 милиона сирийците къде се намират? Основно в южните провинции, но и в големите градове на страната, като Истанбул, като Измир, като Бурса, тъй като в големите градове, разбира се, има най-голяма заетост, могат да търсят примерно текстилната индустрия, могат да търсят препитание, а пък други сирийци останаха в пригранични или южни турски провинции, където най-често са заети в земеделието. До момента Ердоган, политиката му по отношение на мигрантите била следната. Показва пред Европа колко е наистина сериозен проблема. Той е сериозен. Да, така е. Взима някой лев, след което продължава да си ги държи там. Каква да очакваме ли промяна в случай на политическа промяна и в Турция? Беженската тема беше една от водещите теми на тази предизборна кампания. Опозицията обещаваше в рамките на една година да върне всички сирийци обратно, което редица автори се съмняваха дали е възможно, защото все пак в Сирия все още ситуацията не е достатъчно стабилизирана. Президент Ердоган също обеща някои стъпки в тази посока, като обаче негови министри, включително външния, вътрешния министър, направиха далеч по-умерени изказвания по отношение сирийците в Турция. Задачата за връщане на 3,5 милиона души в Сирия определено не е лесна. Които са отишли там през последните над 10 години. От 2011 нататък. До сега, да. Тези над 3,5 милиона, там 4 милиона души, както казвате, как могат да се върнат обратно в Сирия и това изобщо какви процеси ще предизвика сред тях? Те вероятно всъщност, ще опитат да потърсят по-хубав живот. Наистина е доста сложен проблем, защото всъщност в Северна Сирия има няколко зони, които са контролирани. Една зона е контролирана от последните останали въоръжени бунтовници срещу президента Асад. Да, там има присъствие също така и на крайни ислямистки организации, на Ал-Кайда, ребрандирана, преименувана в Сирия. Друга зона в Северна Сирия се контролира от кюрдски милиции, където има и немногочислено, но присъствие на американски военни. Турция поставя иска от сирийското правителство да се решат проблемите с евентуална заплаха, която би могла да проистече от сирийска територия срещу Турция, т.е. кюрдски бойци да не извършват нападения срещу Турция. Т.е. за да се върнат сирийците, които живеят в Турция, в Сирия, трябва да се постигне една комплексна договореност, каква ще бъде съдбата на контролираните от бунтовниците райони, където между другото има и турско военно присъствие. Турция евентуално срещу какви гаранции от сирийска страна ще приеме да се изтегли. Сирия какви гаранции ще даде за тази контролирана от кюрдски милиции зона. Този процес няма да е лек, но той вече стартира с иранско и руско посредничество. Четиримата външни и военни министри, шефове на служби, говоря за четиримата сирийския, турския, иранския и руския, водят такива преговори. Очевидно, пак казвам, въпросът е много комплексен и ще отнеме време, но така тези хора са избягали оттам, страхувайки се за живота си. Една голяма част от проучванията сочат от сирийците, които живеят в Турция, вече са се установили в Турция, децата ходят на училище. Колкото и да им обясняват, че ще ги върнат в Сирия след споразумения руско-иранско-турски, те ще продължават да се страхуват за живота. Една голяма част от тях желаят да останат в Турция, да. Е, логично ли е да очакваме засилване на бежански натиск обаче? Защото те, ако не могат да останат в Турция, им кажат, връщате се обратно в родината си, дали няма да потърсят други пътища? Те едва ли ще искат да търсят път и към Европа, защото пристигане в Европа пък ще означава ново, вече трето установяване на ново място, трето търсене на решаване на всички тези въпроси за образование, за жилища, за интеграция. По-добре така, отколкото обратно при Башар Асад. Със сигурност част от хората са противници на властите в Дамаск, но от друга страна пък виждаме, че
Турция охранява достатъчно надежно границата си. Така че тя демонстрира привързаност към тези споразумения с Европейския съюз. Добре, промяна във външната политика на Турция, очаква ли се? Например, отношенията с Русия. Ако президент Ердоган спечели, по-скоро ще има запазване на всички основни направления, поддържане на баланс в отношенията с Русия, по отношение на руско-украинския конфликт, търсене на една посредническа роля, продължаване на стабилизацията на отношенията с близкоисточните страни, включително с Саудитска Арабия, с Обединените арабски емирства, опити за сближаване с Израел, а тъй като шансовете опозицията да спечели са не много високи, както казахме, това прави по-малко вероятно обещаваната от опозицията рестарт, ново начало на отношенията с Запада, макар че опозицията също по основните направления на турската външна политика, с изключение на това обещание за по-близък курс до Запада, отколкото толкова самостоятелен курс, също не предлага нещо фундаментално и революционно различно. Добре, благодаря ви. Това беше Мариан Карагьозов от Института по балканистика към Българската академия на науките. От Турция си се връщаме на наша територия с нашите си крамоли в политиката. Николай Денков говори по-рано за хода на преговорите с ГЕРБ. Нови обстоятелства, които са се появили, свързани с промените в наказателно-процесуалния кодекс и закона за съдебната власт. И дали те могат да се отразят в крайна сметка на този крехък баланс, който